Здравейте, приятели! Ето го и моето първо видео, в което ще ви покажа как да си направите една елементарна плетка за начинаещи. Плетката изглежда ето така. И при нея ще се научите да използвате станчето и кукичката. Ето я. И нека започваме. Нужните ви материали са станчето, кукичката, ето това за закачане, аз ще го наричам еска. То помага да се закачи. Ето така гривната. И вашите цветове. Можете да използвате един или повече цветове. Аз днес ще използвам два цвята, розово и синьо. Нека започвам с слагането на ластичетата. Винаги станчето трябва да е обърнато по този начин към вас. И вие трябва да започнете от тук към вас. Съответно, взимате едно розово ластиче или какъвто цвят използвате и го слагате ето така. След това взимате синьо и го слагате така. Отново и така докато не стигнете до тук. Плетката е много лесна, върви на зигзаг. Ето. Ето как изглежда. Много е лесно. Може да натиснете ластичетата леко надолу, за да после, когато използвате кукичката, да ви е по-лесно. И сега взимаме синьо и го слагаме. Така. Готово. Ето как се получава за сега. Синьо. Аз го правя малко по-бързо, но ако ви е трудно, можете да спрете на пауза и после да продължите. Оп, извинете. Ето така, докато не стигнете до края. И вече завършвате напълно. Слагате тук и докато не стигнете така. Ето. Започнахме от тук на тук. Ето как изглежда плетката. И сега този път не започваме отгоре, започваме от тук. Взимате вашата кукичка. Първо, когато ви е така едно ластиче, взимате с кукичката внимателно и слагате тук. Може да натиснете с пръст. После, когато са ви повече ластичета, така, избутвате. Чакайте, виждате по-добре. Извинете. Ето така. Да фокусира. Добре. Бутате двата горни. Взимате долното, синьото, което е ето това. И го слагате
отгоре. Същото. Трябва да вземем ето това ластиче, което така избутвам. Взимаме. Винаги е важно първо да влезете. Не го взимате на така, а го влезете отдолу. Бутате, за да ви е по-удобно. Има и друг начин, но този е по-лесен. Затова ви го показвам. И пак отивате, бутате. Взимате ластичето. Ето. Отивате. Така. Взимате това ластиче и си го слагате на мястото. Ето как изглежда. Отиваме. Взимаме го. Показвам ви го. Правя го по-бавно, за да можете да ме разберете. Държите кукичката ето така. Избутвате и го взимате. Сега взимаме розовото, това. Отиваме, избутваме. Взимаме. Ако ви се измъкне, няма проблем. Първо си закачете ластичето и тогава с кукичката го върнете. Отивате отдолу. През тези двете. Оп. Така. И взимаме розовото. Сега ще започна по-бързо. Ако не сте разбрали, просто върнете. Оп. Отивате отдолу. Взимате ластичето. Готово. Оп, оп. Много е лесно. А после ще започнем с нещо малко по-трудно. Ето, ако така ви се извади ластичето. Сега, понеже не ви обясних, ако си изпуснете ластичето и то падне, просто отивате отвътре. Оп. Взимате си го с кукичката. Така. И готово. Сега пак отиваме, взимаме. И когато вече свършите, трябва да ви се е получило ето така. Отивате на края, където са ви две, не от начало, където ви е само едно ластиче, а на края, където са две. И за да ви е по-лесно да закачите кукичката, вие можете с пръсти, с ръце да си го направите. Така. Слагате го от среща. Надявам се да не ви се скъса ластичето. Ако ви се скъса, няма проблем, ще си го оправите. Така. Взимате вашето S, така, с което ще закачите. Оп. Извинете, така ми е трудно. Закачате и двете ластичета. Извинете много. Така. И изглежда ето така. Сега взимате и го откачате. Аз правя зигзагообразни движения с ръката ми.
Не опъвате много, само колкото да се извадят ластичетата. А пък ако искате, можете ето така да го направите. Няма никакъв проблем, просто да ги извадите, да не ви се скъса. Тук няма проблем, няма да се махне ластичето. Просто няма как да се махне. Взимате и си го закачате на другата страна. Вече е закачено от едната. Сега го закачаме от другата страна и вашата гривничка е готова. Малко може да я поразтегнете, да стане по-хубаво. И ето как изглежда. Ето. Моля да ми пращате снимки на страницата, за да видим как се е получила вашата гривна. И очаквайте още видеа от мен. До скоро!